Само в рамките на няколко месеца в горите на Странджа бяха засечени редица случаи на нелегална сеч. Преди 10 дни в защитения парк бяха напълно унищожени вековни насъждения, пазещи района от свличане на земни маси. Съвсем скоро пък една от най-красивите екопатеки в Странджа, водеща до водопада до Козак край Стоилово, бе съсипана отново заради нерегламентирана сеч. Ние сме създали едни дирекции, които са без зъби, които са без сила, без пари, без нищо, с много малък щат, много малки възможности и в крайна сметка от тях нищо не зависи да се извършват контрол върху тези територии. Дългогодишният лесовът и еколог Дико Патронов установява още един сериозен пропуск в сега действащото законодателство. Тогава, когато е в държавната горска територия, и се задейства системата на контрол върху горите и е в състояние, когато са замесени горски служители, да се действа, да влезе в действие наказателния режим. Когато обаче териториите са под общинско временно стопанисване или пък да кажем са земеделски земи, там горският закон не работи. Според Дико Патронов, този проблем ще се реши със спешна реформа в закона за горите. Създаването на една единна структура природен парк Странджа с стопански, икономически и социални, и рекреационни, и контролни функции. Патронов уточнява, че Странджа е най-големия дъбов масив на Европа с милиони кубически метра дървета. Приходите от регламентираното ползване на горите на територията на природния парк възлизат на близо 2 милиона лева. Почти нищо от тези средства обаче не се влага в поддръжка и финансиране на дейности в парка. С реформа в законодателството ще се реши и този проблем, категоричен е лесовъдът.